и проваляш видеята на мене? Защото за тебе. Чакай, брат, спокойно. Хвърля камъни, брат. Присъщи тази баба майка. Присъщи тази майка, тази баба. Винничицусь. Да, те помагала на тебе. Още не стигам, няма кока. Вие не сме Тилов. Как? Ама не му знам много бизнес, знам, ама не знам кой карта е такова. На колко години си? Ти залиташ, бе. Ти залиташ. Що залиташ, бе? Майка ти де, Коля, внимавай тук тази дупка. Майка ти де, бе, гледай кафето, всичко ми фръкнала. Мама ти де, бе, буклуците. Не го познавате ли просто? На млеко дори с баца.